Стандартите, изчертаването на електрически схеми и изчисленията изискват скъп и комплексен софтуер. Господин Шахингер е електротехник и се сблъсква с това ежедневно. Неговият колега използва безплатния софтуер Schrack Design. Този инструмент може да се използва за планиране, както на малки разпределителни табла за жилища, така и на големи електроразпределителни табла, в съответствие с N61439. Господин Шахингер изтегля софтуера безплатно от уебсайта на Schrack и го използва за проектирането на жилищно разпределително табло. Когато заложи таблото, му се предоставя избор. Термичните изчисления могат да се извършат до 630 или 1600 ампера. Първата опция е достатъчна за неговото жилищно разпределително табло. Термичното изчисление се извършва на слоеве и софтуерът показва графично температурата в разпределителното табло. След като избере разпределителното табло, той може да намери и добави електрически апарати, използвайки артикулни номера, ключови думи или номинални данни. Докато попълва списъка с части, той може да види как се променя температурата. Тъй като разпределителното табло на господин Шахингер е надвишило допустимата температура, той отваря помощно ръководство за термични изчисления в програмата. Там той може да коригира минималната и максималната околна температура, да оразмери тоководещите шини и да добави кабели. Ако температурата все още е твърде висока, господин Шахингер има възможност в последната стъпка да добави подходящата вентилационна система. След като разпределителното табло отново отговаря на стандарта, той може да насочи вниманието си към плана за разположение. С двойно кликване върху даден артикул, той се вмъква автоматично във фронталния изглед. След това господин Шахингер може частично да генерира електрическата схема на базата на фронталния изглед. Компонентите се вмъкват и свързват автоматично или ръчно. Като последна стъпка в планиране на проекта, той добавя бележки към описанието на артикулите. Господин Шахингер завършва проектирането и разпечатва цялата документация. Тя съдържа всички необходими документи, от списъка с артикули, фронтален изглед и електрически схеми, до протокола от изпитанията и етикет с паспортни данни на таблото. След като документацията е създадена, господин Шахингер може с един клик да добави артикулите от проекта си в количката и да ги поръча директно. Искате ли и вие да планирате разпределителни табла бързо, лесно, безплатно и в съответствие с стандартите? Изтеглете софтуера Schrack Design сега.